Всички вие добре познавате имената, лицата и гласовете на момчетата, които ще видите сега. Тяхната музика е навсякъде и по всяко време. И въпреки това, удивителното за тях е не толкова тяхната популярност, а стремежът винаги да бъдат различни. И затова, когато чуем имената Павел и Венци Венц, хем предполагаме, хем не винаги знаем какво точно ни чака. За куража да бъдеш себе си, но и за новото им парче Кеш. Си говорим сега с Павел, който е в студиото, и Венци Венц, който очакваме да ни каже къде се намира в момента. Привет, привет, там в Плевен. В Плевен? Какво правиш там? Смеем ли да попитаме? Да, след малко ще венча първата си двойка на живо. Моята прекрасна братовчетка, която ми е повече от сестра Никола Тодорова, която се жени за своя съпруг. И ще бъде доста яко. Не знам дали сте гледали Приятели и ролята на Джоуи, когато трябваше да венчая Моника и Чандлър. Нещо такова съм в момента. Пастор Венци. Поздрави от студиото тук в София, на всички зрители. Така му си мислех, че трябва специално да ти благодарим, че толкова рано сутрин, знаеки какъв е повода всъщност да си в Плевен си с нас сега, макар и виртуално. Но да се върнем към вашата песен. В нея центъра е отреден на парите. То е ясно, песента се казва Кеш, но някак струва ми се, че този път парите са не средство, а цел. Защо? Точно така. Ами това е дори нещо като втора част, продължение на парче, което вече бяхме изкарали 2019-та, 18-та, не знам, Венци може да ме поправи, фейк профил. 18-та. Само че тук вече сме в колаборация с Весела. Интересното в нашата професия е, че когато се колаборираш с трети, четвърти, една брой други хора, новата енергия ти влияе по различен начин. Така че това е рефлекцията на енергията, която обединихме с Весо върху добре познатата, за жалост все още актуална, неумираща тема за материалното, като преследвано в живота. Точно това щях да ви питам, защото аз ще ви върна към една песен от 2019-та, Само да поискаш, в която вие говорите отново за жените, които имат нужда от комплименти, те ги заслужават, а сега говорите за жените, които не заслужават никакви комплименти. Виж, на какво се дължи тази промяна? Буда е казал, след 80 години медитация и търсене на голямата истина, когато учениците му го попитали, е намерили, да, открих я, тайната е в баланса. Та, няма нищо лошо в това да поглезиш половинката си, но ако тя е с теб само единствено заради тези привилегии, си прецакан. Точно това искам да ви питам. Вие имали ли сте подобни... Само метафора, извиняйте, че прекъсвам. Слушаме те. Не е само тази метафора за една странна ситуация, в която влизаме от пандемия с COVID и може би ще вкараме в нова така, в която една голяма част от нашата държава е пълна с млади безработни хора. Всички се гонят трябва си и да оцелеят, което е много важно и фундаментално важно. Обаче човекът има едно качество да трупа и да се опитва това трупане всъщност да го накара да се чувства спокоен за оцеляването. Така че песента може да се погледне отново страни, всеки може да се погледне философски и да си я анализира, защото лирическата героиня не е само жена, лирическата героиня е ситуацията в момента. Как на вас ви се отрази тази ситуация с коронавируса? Знаем, че хората на изкуството, каквито сте вие, може би бяха едни от тези, които най-силно пострадаха от случващото се в държавата и по света. Да, понеже гледах и предишната част на предаването, където терапевтката ни обясни за тази национална психоза или този стрес, който умора, е. Да, точно така, благодаря ти. Мисля, че го усетихме. Мисля, че го усетихме всички заедно. И ние в нашия бранш, всъщност всички браншове, не знам дали има незасегнати от ситуацията, но имаше едно усещане на несигурност, на чудене, ще се справиш ли, ще продължиш ли, ще излезеш ли от тази ситуация. Естествено, затворихме се в студиото, правихме двойно повече музика, от когато и да е било, заради голямото свободно време, което ни се освободи. Но имаше едно усещане за все едно, машината е спряла да работи. Включваме Венци Венц в този разговор, защото в момента ние те виждаме благодарение на технологиите. Помогнаха ли технологиите на вашето творчество по време на тази криза с коронавирус? Успяхте ли да намерите и нови фенове през социалните мрежи, през които сте били много по-активни в последните месеци? Понеже малко ми прекъсна, само ще допълня, че тази пандемия също беше едно от
много интересните неща исторически и от една друга гледна точка. Има една стара поговорка, когато живот ти дава лимони, направи си лимонада. Мисля, че всеки, който е малко по-разумен, успява да си обърне внимание малко на себе си, на семейството, на вътрешната си вселена, да спреме малко с суетата и да видим положителното в една ситуация, в която оставаме наистина заключени и с ограничен брой хора, с които да се виждаме. Мисля, че беше полезно и доста адекватно да си обърнем малко внимание. Много хубаво и смислено послание, но въпреки всичко, сериозността на коронавируса или поне на мерките, свързани с коронавируса, вече не е толкова голяма, колкото беше преди. Разбираме, че започват и лайв концертите. Ви какво предстои за вас тук? Точно концерта? Така, да не бъдем толкова мрачни, че тръгнахме в някаква посока, но станалото станало, бъдещето е светло. Утре сме в Видин, връщаме се от Слънчев бряг, след това са Варна и Кърджали, изобщо започваме пак да влизаме в нормалния ритъм на работа. Дори в Видин сме с много хубава инициатива, освен че това е летния фестивал на Видин. Го съчетаваме с игрите на 90-те. Това е една инициатива на наши приятели, която има за цел да върне и да върне интерес и вниманието върху това какво уникално и незабравимо детство сме имали ние, нашето поколение, и как това не трябва да се губи. Басло, вече ти се скача на ластик, нали така? На всичко ми се скача, честно да ти кажа. И на народна топка ми се играе, и на стражария паши, на всичко, което се случваше пред, зад, отстрани, блока, изобщо в това квартално тясно пространство, в което сме израснали аз, Бургаски, крайен квартал, Венци, Слатина. Но имаме общи спомени за едно детство и те са топли, приятни. Искаме това нещо да се разпространи и наши приятели го организират. Ще бъдем заедно в Видин. Уикенда, нали така? Уикенда, точно така, целият уикенд и днес и утре. Така че каним всички да дойдат и да поиграем малко на игрите от 90-те. Заговорим за деца, за игрите на 90-те. Отново въпрос към Венци. Венц, няма как да не те попитам как е Аглая и би ли искал да научи нея да скача на ласти, когато порасне малко повече, разбира се. Тя сега ще става на две, нали така? Значи, днес ще науча да вечая хората сигурност на преди да станала на две. Оттам нататък се надявам, че наистина всички други аутдор активности, които са навън и които ние някога сме играли, ще бъдат и в нейното съзнание като нещо много полезно и нещо много готино. Затова социалната среда е много важна. Аглая е приятел с всички тези хора, които организират игрите на 90-те. Специално с Светоза, наши много близки приятели. Ние сме 15-20 човека семейство, които постоянно винаги са заедно, независимо възрастта, малки, големи, на едно. Така че да, ще бъдат. Пожелавам ви много успех и се надявам, че възхода, в който ви виждам сега с нови парчета, те първо нови участия, да се предаде и на всички други хора във вашата сфера, които знам, че търсят връщане към нормалното. Благодаря ви много, че бяхте.